4300 живота годишно, толкова струва мръсния въздух на България, а битовото отопление е отговорно за 50% от фините прахови частици у нас. Как ще се справи държавата с мръсния въздух на прага на зимата? Въпрос към колегата Василена Гръбчева, която е в студиото. Добро утро, Васи! Добро утро! Вече е готова националната програма за подобряване качеството на атмосферния въздух. Проучванията показват, че ако въздухът стане по-чист, всеки ден ще бъдат спасени по 11 живота. Ето и какъв е въздухът на България. През изминалия сезон едни от най-замърсените райони в страната са София, Димитровград, Горна Оряховица и Видин. А причината е, че 52% от домакинствата в страната се отопляват на дърва и въглища. Какви мерки ще вземат общините за този отоплителен сезон, проверихме с кореспондентите на Нова от проблемните райони. 52% от населението в България се отоплява на твърдо гориво. За да се справи с замърсяването от битово отопление, всяка община ще кандидатства по оперативна програма «Околна среда» със собствен проект за подмяна на битовото отопление с по-екологично. Очакванията са ни, че до края на годината ще бъде обявена поканата за кандидатстване от Министерство на околната среда и водите. Първа с пилотен проект е Столична община. Вече са закупени 30 екопечки за 30 семейства в район Нови Искър. Избраните са по документи. Критериите – жилището да бъде постоянно и да се използва целогодишно, както и социално-икономическото състояние на домакинството. Живееме от 19-20 години тук, в Мировяне. Сега ни дадаха от Нови Искър някаква камина, ето я за нас, топли. Много съм доволна. Райна и съпругът ти получават своята екопечка през май, до сега са изкарвали зимата на дърва. И как успявахте да си купувате дърва? Лятото си карахме от градината какво си насадиме, си готвихме манджичка, само за единия лебец, да събирахме пари за зимата да си купиме дърва. Всяко семейство получава и един тон пелети за целия отоплителен сезон. През следващата зима тези хора ще бъдат ли подпомогнати? Заложено е само за осигуряването на пелети за един отоплителен сезон. А този един тон пелети ще ви стигнат ли? Не, в никакъв случай. И няма ли как да кандидатствате за помощ? Да, помощи ходих, аз в социални грижи кандидатствах, обаче те ми казаха, че нямам право, че надвишават ни за пенсиите ни, надвишават 2 лева и нямаме право. Проектът на Столична община предвижда закупуването на екопечки и за други райони. По данни на Енергийна агенция Пловдив, голям процент домакинствата в столицата са склонни да се включат в проекта и след това сами да закупуват горивото за отопление. Няма район, който да не емитира емисии. Дори в центъра има хора, които се отопляват на твърдо битово гориво. И докато в столицата тестват екопечките, във Видин се надяват да могат също да сменят твърдото гориво. Да ни подпомага, да ни даде пари да си купим такива печки или газ да вкараме. От колко време вие се отоплявате на дърва? От кога сме живи? Друг вариант мисли ли сте? Ето има климатик горе. А машина го служи и не може да ни грее. Него го грее, ама знаете, ми се отпитва. На Борис и Перка Иванови зимата им струва около 1000 лева. За да си купиме дръвца за зимата, летото живееме икономично, мъчиме се. Гледаме градинки, доматки, пиперчета. Видин е един от градовете, където високите нива на замърсяването с фини прахови частици е целогодишно. През зимата на 2017-та 4 пъти над нормата. Искам да е чисто, искам, ама не става. За пелети чула съм, ама са скъпи. Алтернативни методи използват и в Горна Оряховица, но краткосрочни. През зимата на 2017-та Ивелина получи филтър за комина си. Това е иновативно швейцарско съоръжение, електростатичен филтър и улавя фините прахови частици. Тази година и го взеха. Само експериментално ли беше? Да. Аз съм доволна от филтъра. Горна Оряховица също ще кандидатства по оперативна програма за алтернативно отопление. Оказва се, че близо 50% от тях се отопляват само на твърдо гориво. По принцип съм най-доволна от дърва. В Димитровград 4000 домакинства използват твърдо гориво за отопление. Вече сме на варианта да ги махаме тези неща, защото то един тон брикет е 250 лева. И от общината желаят да сменят всички стари печки. Всеки, който в момента се отоплява с този вид гориво, ще бъде поканен. Разбира се, трябва да заяви конкретно желание, да попълни необходимите документи и да избере алтернативен начин на отопление. Говорим отново за газ, ток или пелети. Ако по някакъв начин вариант държавата раздаде тези екопечки? Не можем да повярвам. Така, безвъзмездно ще ни даде.
Не знам. Очакванията на кметовете са да започнат да работят по своите проекти за смяна на отоплителните уреди в началото на 2019-та. Планът наистина звучи амбициозно. Васи, виждаме, че повечето общини вече имат и програми. Хората се надяват да им бъде оказана помощ. Видяхме домакинства, които се нуждаят от такава. Ще се случи ли обаче това на практика? Дали ще се случи? Това е много добър въпрос, защото както видяхме, доста голям процент от хората се отопляват на дърва. Нещо, което не излиза толкова изгодно, но според тях тока би им струвало много повече, тъй като печките, предложението, което е в момента, е за пелети. 52%, както казахме и по-рано, са хората, които се отопляват на твърдо гориво в страната. Иначе самата национална програма за подобряване качеството на въздуха е за периода 2018-2024 година. Тоест предстои. Предстои да видим какво ще се случи. Въпросът е, че основните критерии, които са заложени в тази програма, е да се ограничи отоплението на твърди горива, както и употребата на стари автомобили. Истината е, че всъщност 35% ще се намалят разходите на домакинствата, ако преминат към по-екологични начини на отопление. Дано наистина това да стане, да покажем, може би, каква е картината по градове. Да, да видим картината по градове. Градовете, където проблема е най-голям, това са Сливен, Шумен, Несебър, Хасково, Перник. Над две трети от хората там се отопляват на въглища. Когато говорим за Монтана, Смолен, Пазарджик и Видин, там над половината домакинства се отопляват на твърдо гориво, така че картината в страната е комплексна и много от хората все още се отопляват на твърдо гориво. Както казаха и в видеото заместник кмета по екологията Йоанна Христова, тя каза, че дори в столицата има голям процент от хора, които се отопляват на твърдо гориво. Да, всъщност като стана дума за столицата, съдът на Европейския съюз санкционира не столицата, а България заради този мръсен въздух, липсата на ефективни мерки за справяне с проблема и освен, че хората се отопляват най-вече на твърдо гориво, знаем, че трафикът е другия основен замърсител. То основният замърсител, истината е, че 70% от колите автопарка, който е в България, са стари автомобили над 20 години. За да бъде сменен този автопарк, ще трябва доста дълъг период от време. Отоплителният сезон започва след по-малко от месеца, може би и по-рано, като съдим от прогнозата за времето. Ще продължим ли обаче да дишаме опасно мръсен въздух и ще бъдат ли предприети тези мерки от общините? Мерки, за които ти спомена, предстои да разберем. Благодаря ти, Васи, за това обобщение.